А сега е време да слагаме агнето вътре. Хайде. Вадим чакта. Трябваше да взема вода, аз тапанара не взех. Сложим вода. 3 литрово 6 с вода. Най-трудното част е поставянето. Прибих сама. Всичко пада след мен. И като цяло е това. Трябва да се запечата с тухли, као или кирпич за предпочитане. И става топ. Трябва да се изчакат 10 на 20 минути. Евентуално може да пробие въздух да вземе или кълта да падне или да се намаже отново. Затова е предпочитане да се остане. И ще видим сутринта как се е получило нашето агънце. Мили мои! Доброто, Христос възкресе, момента на истината. Да видим, че се бе бъркал. Отворих го още, даже не съм махнах му тухличките. Въпрос на истината, дали гледам, че за първи път правя агне и пала форма. И виж как се е получило. Човек, то е изпекано перфектно. Мамка му. Агънчето е топ. Сега отивам да хапвам и да пия. Весело изкарване на Великдена. Хайде.